В предния епизод говорихме за главата на винтовете и за начина на задвижване. Сега ще говорим за тялото на винта. Обикновено винтовете за метал имат по-ситна стъпка, докато винтовете за дърво имат по-еде. И това са специализирани винтове. Този за метал и за дърво. Този за метал отпред той има сведло. Това сведло може да пребие метал с дебелина колкото е дълго сведло. След това следва витки, които се навират в метала и тук има едно уширение и ни шлици. Тези шлици са малко по-широки и те играят ролята на сведло. Разпробиват дървото, за да може винта да мине свободно и когато опре в метала да ни избутва дървото нагоре. Сега ще ви покажа какво се случва с обикновен самопробивен винт. Същото се случва, когато завираме дърво към дърво с обикновен винт. Винта е минал през това дърво и е влязъл в следващото. И вижте какъв луфт има. И сега ще пробваме другия. Тук няма никакъв луфт, защото вижте тези шлици, как са взели стърготини от дървото. Още нещо важно, когато искате главата на винта да е наравно с дървото, използвате винт с фрезенкова глава. По-добрите винтове под главата имат перца, които спомагат винта да си направи фрезенка сам. Този винт е винт дърво-метал. Тук има острие и тук виждате две ушички. Тези две ушички разширяват отвора. Влиза надолу и когато опре в метала, пробива го и когато тези ушички стигнат до метала, те се чупят и оттам нататък винта се завива. На пазара има и други видове винтове. Когато тук има надпис ASI, това задвижване, въпреки че прилича на торкс, не е. Това е задвижване AV. И вижте торкса какъв луфт има. Просто трябва да използвате точния накрайник. И така, за всяка работа си има специален подходящ винт. А какъв да бъде той, можете да получите съвет в магазини Башмайстор. Магазини Башмайстор. Професионални решения.